уважаеми зрители, сега ни предстои един безкрайно интересен разговор за нещо, което буквално касае всички ни. Ще говорим за история и народопсихология. За това къде и кога се е родила българската омраза и завист. Всъщност това, че се мразим и си завиждаме, мит ли или реалност? Какво се случи последните 30 години след 10 ноември 1989 година? Защо се случи? Доколко то отражение на близката ни и далечна история? Кой побеждава вечната битка между простотията и интелекта? При тато ли беше по-добре? Всичките тези въпроси следват от последния роман на моя гост. Той се казва «Рано или късно», може да се нарече исторически. И аз знаех, че рано или късно той ще ми гостува. При мен е моя колега от младежките ми години, режисьорът и писател Нидал Алгафари. Добре дошъл, господин Алгафари. Добре заварил. Да покажа романа. Рано или късно. Том първи. Том първи. Том ти почваш като Маркс. Не, има и том втори. Са Маркс е по-дебели книги пише от мен и с по-ситен шрифт. Прочетох половината от том първи. Ти самия казваш, че това е роман за омразата и любовта. Къде се ражда българската омраза? Защо толкова се мразим ние българите? А не знам дали първо можем да наричаме българска, защото омразата има в цял свят. Където и в Китая има, и в арабският свят я има, и в Латино Америка я има омразата. Но типично българската къде и как се заражда, е Бог, аз не знам. Не знам дали някой знае кога се е зародила и дали трябва да се върнем към онези писания от битието, от Каин и Авел, от там дали се заражда. Но по нашите земи, по нашите географски ширини имаме някаква специфичност на тази омраза, която ни докарва до едни абсурди. Например, даже наскоро стана въпрос за защо в българите не сме имали Нобелов лауреат по литература, например. И въобще някаква така голяма награда. Защо говори не се, че Пенчо Славейков е бил кандидат. И не само, че дойде бил кандидат. За много няколко пъти са идвали от шведската, от комисията там, която ги избира. Са идвали в България за няколко души. И за, доколкото знам, даже най-скоро са идвали и за Антон Дончев даже са говорили. Но всеки път, като дойдат в България и дойдат и попитат Розен Петров, кой ще каже за писателя Дал Гафари? О, нищо не става, то ли бе, аз го познавам от такъв. Не става. И дойдат ме пит мен за Розен Петров, викам, Розен пише, стига бе. Да. И откъде идва това според тебе? Зависливи ли сме? Не знам дали сме зависливи. Със сигурност тази завис има навсякъде, не само в България. Вероятно има и около нашите съседи. Нашите съседи са успели, въпреки цялото напрежение, което го има и омраза, която има и съществува между тях, да се обединят и да така се спрат на един писател, много добър писател, Орхан Памук, и той е вече носител на Нобеловата награда за литература от Турция. Ние, за съжаление, смятам, че имаме много по-добри писатели. Сега не казвам в никакъв случай, че Орхан Памук нали, е слаб писател или лош, но ние имаме много добри, но нямат шанса заради това, че ние се дърпаме надолу. Да те попитам, той въпрос е, може и странно да прозвучи. При твоя происход, Нидал Алгафари, ти как се чувстваш? Част от българската нация или можеш да погледнеш малко по-отстрани? Част от българската нация със сигурност, част от сирийската нация също, част от европейската също и от световната. Сега колко да не ми харесва или да искаме да се върнем, този национализъм, който го е имало в 18-17 век, вече го няма. И ние в момента трябва да свикнеме с идеята, че ние вече сме първо европейци, и след това сме българи, и след това сме от Самоков или сме от Варна, например. Така че това трябва да се свиква лека по лека. И да кажеш, че аз съм, например, българин, какво ми е българско? Какво ме различава мен от един швейцарец и какво ме различава от един германец? Различаваме по това колко произвежда маса и колко произвеждат те. А манталитета? Манталитетът... Мислиш, всички... че ние българите приличаме на германците и швейцарците? Със сигурност да бачкаме като по часовник. Със сигурност нашите прабаби и дядовци или още по-прабабите дядовци са работили и то не малко. И са успяли да изградат една много добра економика при 9 септември, например, и била изключително силна економика. Даже когато сме били в рамките на Османската империя, нашите чурбаджи, така заможните хора, са изграждали огромни империи, търговски империи, с които са търговали с цялата Османска империя. Така че да твърда, че са нашите, че са мързеливи или че не работят като германците, някъде се пропука.
Защото дойде един период от време, в който започнаха бабите да казват на внучите си: учи бабе, за да не работиш. За да можеш да седнеш зад бюро, да не ходиш по къра, да не те пече слънцето, да не си в дъжд и в мрак. И това някакси се наложи. И почнахме всички да искаме да сме вишисти, всички искаме да сме зад бюро и всички да работим с химикалката. Добре. Твоя роман е за любовта след 70, между един, бих казал, упростявам нещата, върл комунист, така, и десна госпожа, представител на крайната десница, така, наследник на буржуазно семейство. И ти правиш един такъв исторически преглед на това, което се случва след 9 септември и на това, което е било преди 9 септември. Откъде тогава, ако сме хора като всички други, е тази специфична жестокост, която сме унищожавали, да речем, елита си? Сега първо ще поправя нещо за върл комунист. Да. Значи със сигурност има върли комунисти, но героят ми вътре не е върл комунист. Какъв е? Героят ми вътре е идеалист. Идеалист, да. Идеалист комунист. Човек, който е вярвал в това, че той ще със собствените си ръце и колектива ще успеят да сътворят един нов свят. Ще успеят да сътворят една нова справедливост, която до тогава е липсвала. И са го вярвали искрено. Работили са искрено за това нещо. И за съжаление след 10 ноември се оказа, че всичко това, което са го изградили, лека по лека се срутва или се като пясък в ръцете се минава между пръстите, не остава нищо. Така че не мога да твърда, че е върл комунист. Тя, героинята ми, сега не е самозложена не като от буржуазията, не е самозаложена като дъщеря на един от големите фабриканти, заможни хора на България при 9 септември. Има такъв случай, защото всичките ми истории вътре са исторически случки и личности, без да твърда, че романът е исторически. Тоест, има ги, във времената може да съм си поиграл, но са съществували. Имало е такъв фабрикант богат, изключително богат, който на 8 септември го убиват с чукове в затвора, за да вземат това, което той е притежавал, неговият капитал. И вижте, казвам 8 септември, въпреки че някои хора твърдат, че комунистите идват на 9 септември, тук вече е историческия спор. Те дали идват на 8-ми, чакай сега, те дали идват на 9-ти. Да не искаш да кажеш, че са дошли на 8 септември. На 5-ти или на 5-ти. Да. Зависи, защото някои хора казват, че на 9-ти, така са го и празнували 9 септември, но де-факто преврата се случва на 8 септември. А още по-де-факто е, че те се осмеляват да направят каквото да е движение, защото вече са окупирани една част от България, съветските войски на 3-ти украински флот, са окупирали вече Варна, Бургас, Силистра, Свищов, са окупирани. Така че това им дава силата на това да направят каквото да било движение. Така че аз не знам коя е най-правилната дата за преобръщането на властта от едното в другото. В тази история до 9 септември ние имаме много личности, за които не знаем. Аз присъствах на представянето на книгата ти и ти разказа за една жена, която според някой може би е била близка до Гьобелс в интимен план. Тази жена до шефа на нацистската пропаганда. Ива Ваня. Ива Ваня. Ива Ваня. Това е момиче било изключително красиво, невероятна красавица, която от е мечтала да стане актриса. Изучавала е тук в България балет, актьорско майсторство, но не е имала възможност така да се представи, защото тук кинематографията в България била на много ниско ниво. И от един и друг начин успява да стигне с едно куфърче в Берлин, където не знае нито дума на немски, почти без никакви пари е там, и ходи от студио на студио да се моли да я снимат. И то да е с езика на глухонемите, защото тя не може да говори. Харесва един изтъкнат режисьор тогава, дава една много малка роличка, но там и тръгва кариерата. И тя става, може би, най-голямата звезда на немското нямо кино. Нашата българка Ива Ваня. Има невероятно много филми. Пълнила е салоните с нейните роли, които е правила. Освен това, тя става мис Берлин в Германия тогава. Тя е първата жена, която се вози открито на такава открита кола, да не казвам марката, каква че ни таксуват за реклама. Била е много добра спортистка, конна езда. Тя участва даже в отбора на Германия 1936 година, Олимпиадата. Е участвала в... Там Гьобелс може и да е забелязал. Сега, тази
Ива Ваня, след като става вече много популярна и известна, има една изключително красива любовна история нейна с син на индустриалци, които даже те се женат двамата нелегално в Англия, за да избегнат нежеланието на бащата и на майката на момчето. Но той успява даже бащата да разтури тяхната сватба в Англия по съвсем такива хватки адвокатски. Те се връщат в Германия. След време той умира, съпругът и от удавен. Сега, дали насилствена смърт или не се знае. След това се твърди, че е имала много красив роман с коронпринца на Бавария тогава, но му поставят условието или короната, или тази лека жена, която е актриса. И той няма онази смелост или тази силна любов, която има Джордж, например. Крал. Да, английския крал, и предпочита короната. След което тя дълго време остава сама и започва да тя е много ухажвана от много мъже, но този, който най-така е бил напорист, е композиторът на Шулце, се казва да, фамилията му, на Лили Марлен, който е женен с три деца, прави и серенади под прозорците. Прословутата песен, любима на Лили германските войници. Да. И тук не съм съвсем съгласен, но така успява да изпечели сърцето. Тя е била любима на всички войници. Тя, да кажем. Да. Тя е преведена, мисля, че на над 50 езика, да, да, включително на руски. Я да има и се е пяли по едно също време. И американските, и английските, и руските войници. Така е, да. Но след като крахът на фашистска Германия тогава, са се опитали по един друг начин да го съдат по законите на Нюрнберг, за това, че той е бил композитор на такива песни, което не успява да го съдат, заради нея тя го спасява. И това е нейната съдба в крайна сметка? Живее до дълбоки старини и умира в ГФР тогава. Това е Ива Ваня, българка. Изключителна. Друга история? Ари? Прословутия Ари? Защото си ги изследвам. Аспаро Клешников, Ари, един от най-големите имена и може би най-голямото име на популярната музика, който е в световен мащаб, българин, който тръгва от Хасково в армията. Тогава е било най-престижно да бъдеш в офицер в армията. Но го намират там хора, които разбират от музика и му казват, че не ти е място в армията, а ти е място на сцената да пееш. Той отива, завършва в Германия, мисля, че консерваторията, създава една група от 7 души, които започват да пеят популярни шлагерни песни, създава театър, който го има до ден днешен в Германия, само че вече с нея също име, с нещо друго бяха сменили името. Правят огромни такива турнета навсякъде. В театъра му няма свободни места, с месеци напред. Даже имало запазена ложа за ръководството на Германия тогава, за канцлера Хитлер, зад Гьобелс, Гьоринг, Кайтел, всички са присъствали там и са били общо взето за да могат да присъстват. По покана на президента Рузвелт в Съединените американски щати прави едно огромно турне, което пее даже пред многохилядна публика от морски пехотинци само на Съединените американски щати в присъствието на Рузвелт. След това се връща в Европа, прави още едно турне в Норвегия по покана на крал Олаф, норвежкия крал. Това е първият световно известен българин. Невероятно известен, популярен, с песните му се пели по цял свят. 1941 година се връща вече, като започва вече сериозно войната, се връща в България и до 1946 година записва над 100 плочи, доколкото съм запознат. Но 1946 година вече са затворени границите, не може да излезе навънка. То остава да пее тук, пее под най-различни на концерти, на бригадирските движения ходил да пее, с удоволствие го е правил. До момента, в който се пише донос срещу него, за това, че не той, че е харесвал Гьоринг, Хитлер и така нататък, а че те са го харесвали. И това е причина на него да му забранят и да свири, да композира и да участва, каквито да участия да има. И с много връзки на негови най-близки приближени успяват да го уредят, да бъде метач в Софийския цирк, където си намира и смъртта след време, 71 година, ако се лъжа. Това е Аспаро Клешников. Но в романа се опитвам да разкажа, че няма строй, който да е само черен или да е само бял. Не може да има. А защо след 9 се отнесе така жестоко с хора, които не са могли да им навредят по никакъв начин? Да речем е Сашо Сладура. Димитър Талев, писателя, великият писател, който два пъти е бил в концлагери. Доколко това за концлагерите е мит или е реалност?
Еми, то не може да е мит, след като той има фактология. Димитър Талев, великият писател, може би най-големият български писател, бил и то на два пъти в концлагер, за това, че той е имал някакви различни гледни точки от тези, които е имал Сталин по македонския въпрос. След време се оказва, че е бил прав, ама два пъти е бил в концлагерите. Даже когато го пускат да излезе от там, защото вече са почнали да се попроменят малко нещата около македонския въпрос, него го въдворяват, даже не точно дума въдворяват, а го и интернират, даже не знам дали е правда. Карат го на сила да живее в, мисля, че Ловеч, където едва преживяват и му поставят условия, че ако иска да се върне в Съюза на писателите, защото е изключен, всякъде е изключен, ако иска да се върне, трябва да си напише самокритик. Той не знае каква самокритика напише и човека сяда и с каквото може и доколкото може написал нещо, което го носи на главният редактор на работническо дело тогава. Онзи го прочита и му казва какви са тия глупости и му го хвърля в лицето от тази самокритика. Налага се след време един от големите български писатели, които са били вече с властта на ти, да напише от негово име самопризнание или самокритика и да се публикува в Пиринско дело и благодарение на това, което е публикувано там, вече го връщат и вече с почести и така нататък. Но Димитър Талев е бил. Лея Иванова, певицата, е била в лагерите. Откъде произлиза? Омразата и насилието нас... омразата и насилието пораждат омраза и насилие. Да, имаш ли чувство, че у нас има, освен тази прословута война ляво-дясно, има и война на посредствените хора срещу интелектуалците или също интелигентните хора, защото и преди 9 септември, като погледнеш какви хора са унищожавани, това е елита на нацията. След 9-ти други посредствени хора унищожават по друг начин елита на нацията. Тоест между, да кажа, простия партизанин, който се е гарил в някакъв концлагер с някой буржуазен в кавички интелектуалец и тапанара жандармерист, който реже детски глави преди 9 септември, разлика няма. Няма. И това е това, което искам да кажа, че омразата и насилието при 9 септември поражда и омразата и насилието след 9 септември. От едната и от другата страна. Със сигурност обаче сме имали изключителни поети и писатели и преди и след това. Но властта винаги искала те да бъдат около нея. Те са винаги така да ги прикотка, за да могат да я възхваляват. И това е останало при нас от Ориента, от едно време. В Ориента при халифите или при султаните може да просъществува само поетът, който възхвалявал. Нали, когато възхваляваш, тебе ти е драго като султан или като халиф да ти е така, да те славят. В момента, когато започнеш някакъв вид критика или сатира, биваш прогонен, посечен, разчепнат и така нататък. А защо в други държави, да речем, се роди интелигенция, която не възхваляваше, а у нас художествено-творческата интелигенция ходеше на лов с другаря Живков, живееше... Не мога да твърда, че само в България и в Съветския съюз. На специален съюз, режим. И в Съветския съюз е било. За Съветския съюз да не говорим. И да. В Румъния е било също, общото и в Полша е било също, с много малки изключения. Натиска, който са създавали тогава, чрез тези малки привилегии, т.е. да имаш жилище, да ти дам телефон, защото вероятно по голяма част от зрителите може да не се сеща, че едно време се чакаш за телефон 20 години. Но да ти дам телефон, да ти дам правото да прередиш всички си купи Жигула или Москвич. Това са всички са едни привилегии, които властта може да даде на този, който ги възхвалява или който пише правилно и който рисува правилно и са го ползвали. И ти нямаш начин да мръднеш по-страни от това, защото в момента, който мръднеш, изчезваш. И първо те задраскват от Съюза на писателите, ти вече не съществуваш, няма кой да те издаде и да пишеш и да не пишеш, ти остава в едно чекмедже. И затова обществото са се опитвали по един друг начин да се така поприлепят. И имало и изключително добри талантливи писатели и поети, които са и възхвалявали талантливо властта. Присъства и ентусиазма. Никой не може да го отрече. Със сигурност. Ентусиазма, защото го имало. Имало го е от цялото това вдъхновение, като го включително на големите ни певци и на композиторите ни по същия начин. То е било някакъв вид ентусиазъм, който се поощрявал в дадена посока. В друга посока са ги помачкали леко. Някъде после, леко, някъде после дойде 10 ноември. Аварията. И, да, защо наричаш прехода аварията? Или събитията на 10 ноември са аварията? Така ги наричат много хора, защото се разочароваха всички. Аз, освен малкото тези, които изключително бързо забогатяха, всичко друго е разочаровано. Тези, които бяха идеалисти, комунисти, които вярваха, че са построили една много голяма индустрия за това, че България била не знам на кое си място, поеди какво си, изнасяли сме оръжие, наркотици, какво ли не, но ето ние сме били добре.
И знаеш, видяха, че всичко това, което те са го изградили, лека по лека има едни такива по... Аз бях, да ти кажа, съвестен пионер и абсолютно и комсомолец, и абсолютно искрено вярвах, че след Съветския съюз втората държава в света по сила е Народна република България. Ми, общото много неща е била и така. Но общото ние сме били, мисля, че космонавти и шестата държава в света продахме оръжие по света и така ни тачаха оръжието също. Много неща са да направят. Но това са едните хора, които видяха как всичко това, което те са строили, се разпада пред очите им. И то основно от тези, които са техните, от тези, които са по-висшите в партията. А от друга страна, от тези, които са си мечтали и са се радвали, са танцували от радост от това, че Тодор Живков е паднал, че то комунизъм се разкарал и че сега ще дойде истинска демокрация, се оказаха за пореден път излъгани, че тази демокрация така и така не успява да се случи дълго време, или се случва много бавно, или пък се случва без тяхно участие. Тоест, те не участват в демократичните процеси, те участват само в това да са данъкоплатци, да бъдат изтискани до максимум. И това е разочарованието на едната и на другата така, част от обществото на България. Случайно ли издаването на романа съвпадна с 30-годишнината от прехода? Напълно. Напълно? Даже сега, като ми го казваш така и се замислях, че да е съвпадение, не съм го мислил. Защото чисто психологически изглежда като анализ на тази ситуация. А не, анализът е първа, пиша в новия ми роман. Ще пиша много повече за това, което съм видял, преживял в този период на тези 30 години. И смятам, че там ще е доста по-интересно и са в много повече детайли ще влезат, отколкото тук. Тук съм ги така схематизирал така отгоре, но в дълбочина ще влезе в следващия роман. Мислиш ли, че ние с тебе сме изгубено поколение или... Не. Нашите родители? Няма изгубено поколение. Нито нашите родители. Никой не е изгубен. Ами ето да рече, баща ми цял живот строил комунизма, да. И изведнъж му казват, ти не си бил пръв. Само, че той, когато го е строил, той е вярвал. Той е бил доволен, той е бил щастлив от това. Той е бил доволен от всяка една стъпка, която е направил. Включително тази, която стигаше такачката, сега ще забравя името, как беше тази 50-те стана, на които... Майда Манчева, да извинявам. Не, тя била ли щастлива? Тя била щастлива. Това, че се разруши и нейните предприятия, в които се работеше, се разрушиха. Но тя е го живяла. Тя е дала всичко от себе си и се е чувствала полезна и е била полезна. Така че няма загубено поколение. Преживяли сме по най-различни неща. Преди малко в преданието, като говорихте за историята, ми имало и обрати в историята. Един път са ни били нас, един път ние сме ги били. Това не означава, че някой като е бил бит, е бил изгубено поколение. Напротив. Нали знаеш, за един бит и един... Как да. Беше? Да. Колко дават? Много ми се искаше, обаче още самото да. Начало да кажа за двете страни, че социализма го има при мен описан, така съм се опитал от двете страни, от едната и от другата страна да покажа. Освен лагерите, освен възродителния процес, освен мъченията на тези хора, които са били интелектуалци, заможни, така и има и другата страна, които са уния, които са равновавали, включително и тези, които са вярвали, че възродителен процес е абсолютно правилна държавническа политика. Защото за едното има доводи, за другото си има доводи. Въпрос от коя гледна точка ще го погледнеш. Но като го казвам това за социализма, вероятно ще има хора, които може би няма да се така да им е приятно, да от едни факти, които съм написал така в самото начало, ще на първият том на романа, е за Хитлерова Германия. Хитлерова Германия също не е само черна и не е само бяла. Не мога да твърдим да сложим един цял хикс върху тази Хитлерова Германия. За нея има Нюрнберг. В смисъл има решение на Международен съд. Тя може да има. Само, че като се върнем, тогава ще видим, че има много неща, които са се случвали, които са били също немалко лоши там. Или немалко добри там. Например, имаше неща, които като се рових, исках да покажа нещо, което мене ме изумило. Това не се ли притесняваш, че ти изкарат привържик на... Не. На национал-социализма. Не съм национал-социалист. Национал-социалистите ги познаваме в България, като се здрави с социалист, с националист, опозито стават национал-социалист. Не за тях говоря. Да. Но това, което, например, не го знаех, че в Хитлерова Германия, 1936 година Олимпиадата, която се провежда, се случват неща и факти, които са ми изумителни за мен. Например, това е първата олимпиада, която се излъчва по телевизията в ефир. Аз това не съм така го знал. Е, да. Не знаех, например, че това е първата олимпиада, която се тръгва огъня от Атина, от това гръцки огън и стига с 3000 бегача до Германия. Не го знаех аз. Например, не знаех, че по време на тази олимпиада участвала тази Ива Ваня по този начин конна езда на страната на Германия. Не знаех, че това е последната олимпиада, в която се равноват и изкуства и спорт.
че тогава всяка държава изпращала поети, изпращала писатели или техни творби, живопис, скулптура, включително и танцьори. И крайното класиране било от спортните медали плюс тези от изкуството. Да. И тогава България за първи път участва с изкуство, с две картини на Дечко Узунов и една на един друг наш портретист, много голям, който, за съжаление, изтеглил късата клечка, че участва с портрет на председателя на Олимпийския комитет на Германия тогава, който обаче се оказва, че баба му е еврейка и затова него вече го избутват малко по-назад. И този портрет, който най-вероятно щял да спечели и златния медал, и той отива в не състезателната, а в председателната част. Те малко хора знаят, че 1 май е бил официален празник и в нацистска Германия и в Съветски съюз по едно и също време. Както в романа се опитна да обясня, че свастиката тя не е нацистски знак. Тя е много преди това, включително тя е била и еврейски знак. Била е и в християнски знак. Че свастиката не може да е лепнеш, така и край да зачеркнем. И да... Мисля, че тази е обърната, която е индийската. Има, че нацисти са обърнали, в, да. Два варианта. Има и предните, и преди. Имало го съществува. Например, аз, например, не знаех, че Херберт Форд Караян, например, един бил нацист, който е много убеден нацист, който е поздравял с нацистският знак, винаги бил облечен в нацистски униформи, когато е дирижирал, което не пречи на ЮНЕСКО, например, да направят най-голямата награда за диригент в света за музика на негово име, на Херберт Форд Караян. Например, не съм знаел, че униформите на СС и на СА... Слушайте от един известен модельер. Хюго Бос, който до ден днешен си върви да. Навсякъде по света тачен. Тоест има нещо, което малко лицемерно. Не мога да заклемяваш на 100%. Не отричам всичко, което там се случило. Там престъплението с човечеството съществува. Просто аз съм... Ходил съм в един от лагерите. Със сигурност са отвратителни, ужасяващи всяко са сторили, но не можем да сложим цяла Германия по това време под един знаменател всичко. Имало и хора, които са живяли, които са работили, които са били вярвали и са вярвали в това, че те строят един съвсем нов режим, както нашите комунисти след 9 септември. Между другото, и у нас обявиха комунистическия режим за престъпен. Вярно е, само че не са наказани така, както тези от Нюрнберг. Да. И ми е интересно как преговарят, да речем, с комунистически Китай да строят с Беляне. Може би ще трябва да махнат петолъчката от китайското знаме. Е, това вече трудно ми е да влизам в тази висша политика. Да преговарят. Най-голямата измама на прехода? Ще се оправим ли, както казваше моя колега Иван Куликов? Предполагам, още продължава да го казва. Рано или късно, сигурно, както сигурно, питаш ти? Ние се оправяме за всеки Божий ден, всеки изминат ден. Вероятно правим много грешки. Много грешки грешиме, но това е хубаво, защото ние се учим от грешките. Да, може да потънем един път, да потънем два пъти, три пъти, но всяка една грешка ни дава някакъв акъл. И може малко да ни остане в главата, ще повторим, ще потретим, докато ни дойде съвсем в главата и в акъла. И смятам, че следващото поколение след нас вече ще е достатъчно мъдро, за да измучи тези грешки от миналото, да ги обработи и да ги претвори в нещо, което градим. А не мислиш, че 30 години са прекалено дълъг период за историята? За 50 години се е създала Римската империя. Построени са пирамидите. Ми не смятам, че е много дълъг период, защото си спомням за така... За, в историята съм чел за едни 500 години за един период. Дали е дълъг или е къс, не знам. За 1300 години дълъг или е късен. Какво значи в историята някакво време? Там са важни фактите. Там са важни фактите. Какво искаш да кажеш с романа на хората? Че любовта може да победи омразата. Не мисля, че това е преклено наивно за човек на нашите години. Ми не мисля, че защото го се случва многократно навсякъде, като тръгнем от Шекспир, Ромео, Жулиета. Нали, стигнем и този мой роман. Но по-скоро, освен, че любовта да победи омразата, има нещо друго, което ми се искаш и така съм се опитал да разкажа в романа. По нашите географски ширини се още се смята, че е табу любовта на над 50 и кусор години. Не се приема. Ние сме мъчиско общество. Ако си на 50, трябва да ходиш поне с момиче на 30 и няколко. Ако си мъж. Ако съм мъж. Аз съм мъж. Да. Но, дори иначе го правя. Се предполага и логично вече, когато отидеш, по-скоро вече тръгнеш към залеза. В смисъл, френския президент Макрон виждаш, че не го разбира много в България. Това е друга географска ширина. Ние говорим за нашата. Да. В тези географски ширини се още смятаме, че хората, които са вече към третата възраст, трябва да се обличат в сиво, трябва да се обличат в черно, трябва вече да занемерят това, да ходят маникюристи, козметици, браснар, фризьор, това ще трябва да се забрави. Моля, имаме зимнина да затваряме, какви маникюристи. Така, и да. Най-важното е, че тези хора трябва вече да мислят само как да отгледат внуците, да помагат за внуците, да събират от оскъдната си пенсика, за да помогнат на децата им.
И любовта за тях е табу, забранена. Докато на малко по-друга да географската ширина, Германия и нататъка, в момента, в който им паднат оковите на работата, защото са работили бая тогава и станат пенсионери, първото нещо, което се замислят е как да почват круизите, как да почват обиколките, да ходят по едни острови. Може би въпрос на пенсии и доходи. И започват любовта. Ми не е само, любовта не изисква само пари. За да обичаш, не ти трябва чак толкова пари. Могат. Но някакси при нас се смята за кашмер и за резил да се правят на дърти години да ми се натискат. Аз смятам, че те имат също тази голяма нужда от любов. И романа ми е по-скоро именно за да пречупиме тези табута и клишета, които забраняват. Значи, ако трябва да го определиш с една дума, това е любов. Любов, която, ето, ще го кажем, клишето побеждава въпреки всичко. Добре, благодаря ти за това гостуване. Надявам се скоро пак да се видим. Благодаря ти и аз. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16.30, когато ще започва отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.